Наводненията в руската Оренбургска област близо до границата с Казахстан се стабилизират. Това съобщиха властите, след като нивото на водата в река Орал спадна за първи път от началото на кризата. Според Тас около 13 500 къщи в 62 населени места в региона все още са наводнени, а над 16 400 души са били евакуирани. В петък властите в Оренбург обявиха масова евакуация, след като нивото на река Орал се покачи още повече, заплашвайки района с нови наводнения. Снимки от града показаха цели квартали потопени във вода и местни жители, които посещават с лодки на воднените си имоти, опитвайки се да оценят щетите. No, Децата ни вече се евакуираха. С съпруга ми останахме. Той работи върху изграждането на нов бент на язовира. Потопът върхлетя региона, след като миналата седмица в град Орск, под напора на придошлите води, се скъса язовир на река Орал. Властите определиха ситуацията като извънредна и от федерално значение. По-нататък на изток, по границата с Казахстан, областите Курган и Тюмен също се подготвят за наводнения и строят бентове, тъй като нивото на водата и в местните реки се покачва.